Драконовски мерки за сигурност белязаха провеждането на матурите 2014. Камери, заглушители и цяла армия от квестори бяха хвърлени в борбата с измамниците и преписвачите. А те контраатакуваха. С пълно бойно снаряжение от последно поколение предаватели, миниатюрни слушалки и тайни стратегии. Как ще се определи изходът от войната? Кой ще победи и кой ще загуби в този сблъсък на титаните? Предстои да разберем. Всичко започна през 2008, когато след няколко фалстарта държавните зрелостни изпити станаха факт. Вземайки предвид потенциалната изобретателност на подрастващите, още в началото държавата наблегна на мерките за сигурност. За матурата по български се подготвиха 3 изпитни варианта, които се пазеха под охрана. Училищните директори ги получиха сутринта преди изпита и с полицейски ескорт ги занесоха в училищата. Точно в 8 по националното радио зрелостниците научиха върху какво ще трябва да разсъждават. Държавен зрелостен изпит по български език и литература. Вариант 2. Само 2 години по-късно гръмна първият скандал. Изпитната тема изтекла вечерта преди изпита. Търгувала се в мрежата на черно за 600 лева. За измамата бяха обвинени 2 служители на Министерството, които получили достъп до темите при брайлирането на матурата. Мистерията разнищваха експерти от криминална психология с помощта на детектор на лъжата. В брайловото писмо няма главни букви, като са изготвени пищовите и те са по същия начин и така са разбрали как е станало и разплетене. Служителят, обвинен за изтичането на информацията, беше уволнен и по-късно възстановен на работа от съда. Но държавата контратакува в битката с преписвачи и измамници. През пролета на 2014, 6 години след провеждането на първата матура, изпитният ден започва по-тъмно. Още в 5 часа сутринта при пълна секретност. Вместо 3 подготвени варианта, има само отделни въпроси, които може да съставят 11 милиона комбинации. Журналист, определен чрез жребий, натиска копче на компютъра, което генерира изпитния вариант. Хайде на късмет де! Половин час преди началото на изпита зрелостниците са изпълнили дворовете на училищата. Те са разпределени на случайен принцип. Срещаме Весела и Мартина. Са ученички, но разпределени в съседни стаи. Предпочитаме Йордан Йовков или пък Елин Пелин, защото са по-лесни записани и по-разбираеми за нас. Зрелостниците са разпределени по 15 в стая с 2 квестори. Отделни учители са на пост в коридорите и тоалетните. 14 000 квестори трябва да попречат на 54 000 зрелостници да преписват. Мобилните телефони се изключват и предават. Точно в 8 училището получава паролата за изпита и изтегля матурата от служебен сайт. Тази година зрелостниците трябва да разсъждават върху стихотворението «Кино на Вапцаров». Разполагат с 4 часа, за да отговорят общо на 41 въпроса. Трябва да изкарат поне 23 точки от 100, за да минат, и поне 77 за отлична оценка. Странното е, че още от миналата вечер се научих, че ще ми се падне Никола Вапцаров. И се падна и съм доволна. Мисля, че се справихме добре и пожелавам успех на всички, да много са доволни от резултатите. Часове след изпита обаче в редакционната ни поща започват да валят писма. Зрелостници се оплакват, че на матурата по български език и литература масово се преписвало. Учениците разполагали с верните отговори. Изпращал ги човек от Министерството час след началото на изпита. Вечерта преди втората задължителна матура, търговията в мрежата върви с пълна сила. Оговаряме среща с дилър. Ще пазаруваме отговори по една от най-предпочитаните матури по английски. Как ще ги получа? Някакъв телефон, на който искаш да ги получиш. Чай, сега ще ти покажа, аз ги правя същите матури. Получаваме инструкции как да успеем да препишем. Всичко става с СМС. Значи тя почва в 8, а там докато излезе, докато ви ги разпечата глупости, какво става 8:20. При което имаш там един час, който първият час не може излезеш. И става 9:20. И гледай да излезеш примерно до туалетна. Сложиш си го така, че да го усещаш. Отиваш 2 телефона, един го оставаш на бюрото, ако ви накараш, защото мен миналата година ме накараха. Друга го оставаш някъде, как го усещаш. Добре, а какъв е този човек? Смисъл, сигурен ли е? Еми, както виждаш, всичко е сигурно. Аз виждам, ама... Ето, за днеска да ти покажа само, да видиш за какво става дума. В смисъл... Ясно. Не си единствената, разбираш. Ей ти списък, тук имам човек, дет ми е дал 800 лева, един ми даде 600. Хубаво, човека е сигурен, ще свършим работа. Той е от някакъв от Министерството.
Да, бе, С познати там. А в колко ще го получи той СМС? Българския дойде 10 без 10 някъде. Горе-долу по това време. Предполагам, че по това време ще е. Затова ти казвам, между 10 без 10 и 10 и да кажем ара и половина, да не, принципно 10 и 15 би трябвало да си го получи. Това общо, взето гаранция има, мисъл, не ни познаш, нали? Ама аз ти гарантирам, както и той примерно, че ако не го получиш, да, смисъл, парите ако стане нещо, парите ще ги върне. Той ще ги върне парите. Коя матура искаше? Английски? Условията са изгодни и пристъпваме към сделката. Още една оферта има. Ако викнеш някой твой човек, в смисъл кажеш, примерно, сега някой... И аз си ги преброй да вижда дали толкова моля. За всеки от твоите хора ще взимаш по 40 лева за техните матура. Започваме да чакаме отговорите по английски. Това е едно от училищата, в които в момента се провежда матура по английски. Въпреки че изпитът все още не е свършил, ние получихме СМС с отговори. До края на изпита остават повече от 2 часа. Достатъчно време, за да изпълним инструкциите за преписване. Не сме получили отговори за първата част, слушане с разбиране, както и есе. Разполагаме с 42 отговора от 60 въпроса на теста. Грешките са само 6. Успяхме да изкараме 4 на държавният изпит. За тази информация, за която вие говорите, аз разбирам от вас. И съм ужасно разтревожена за това, защото не можем да провалим изпита на 60 000 деца. За това мисля, че и съм убедена, че от Министерството изтечка информация няма. Случаят е даден на съответните служби в полицията, които трябва да разследват как така са изнесли тези въпроси. Основните версии са няколко. Възможно е матурата да е разпространена от учител, който имал достъп до изпита, или от ученик. Образувано е досъдебно производство и разследването продължава. Часове по-късно избухна нова бомба със закъснител. Наши зрители сигнализираха, че същата матура по английски била с грешени отговори. Веселин и Кристиян са завършили първа езикова гимназия във Варна и са сред основателите на петиция, с която настояват Министерството да поправи отговорите или да не се зачитат въпросите. Видях, че моите отговори не съответстват с тези, които Министерството е дало. После прочетох отново текстовете, които са дадени за четене и за слушане, и видях, че някои отговори са двусмислени, а други изобщо не съответстват на верните отговори, които са според мен. Смятам да кандидатствам в университета в БАТ и за там ми трябва, за да мога да вляза, ми трябва 6.00 на матура по английски. Но благодарение на гафовете на Министерството това може и да не стане. Щом Министерството иска да има матури, трябва да се отнесе по-сериозно. Скандалът излезе извън пределите на България. Британски студент по журналистика на острова написа отворено писмо до министъра на образованието професор Нелия Клисарова. Младежът се възмущава от публикуваните отговори. Като допълнение посочва правописна грешка и стилистични неточности. Въпреки че английският за него е майчин език, се е справил успешно само с 52 от 60 въпроса. Имаше няколко много лоши въпроса, при които беше възможен повече от един отговор. Емблематичен пример е израза «любовната връзка». Определението «любовна» е напълно излишно за връзка между двама влюбени. Технически погледнато е правилно, но никой не би го казал. Все едно да кажеш «режещ нож». Намирам го за смехотворно. Не може на държавен изпит да изпитват хората за нещо, което не е вярно. От Министерството на образованието отричат да става въпрос за гаф. Не знам какво влагате в думата гаф. Както стана ясно, имаше технически грешки в ключа, който беше публикуван на сайта на Министерството в 2 от въпросите. И един от въпросите, мисля, че беше 23-ти, така по всеобщо решение на Националната комисия, след допитване, разбира се, с експерти, специалисти, се допуснаха 2 отговора да се зачитат като верни. Техническите грешки са в първата част – слушане с разбиране. Верният отговор на 5-ти въпрос е B, а на 6-ти е C. Във втората част – четене с разбиране, на 23-ти въпрос се допускат за верни 2 отговора – B и C. При въпросите, свързани с трансформация на изречение, се зачитат за верни всички граматически правилни отговори, а публикуваните в сайта на Министерството са само примерни, обясних от ведомството.
Оценките от матурата може да са вход за повечето университети у нас. С оценката по английски, например, може да се кандидатства за 42 специалности в Алма Матер, включително и английска филология. Неприятно е, изключително неприятно е и некоректно наистина и към младите хора, които се готвят за своите зрелостни изпити, да се поднасят тестове с правописни грешки, с отбелязани като верни всъщност грешни отговори. Матурата може да бъде вход за най-стария университет у нас за над 100 специалности с изключение на журналистика и 3 регулирани – медицина, фармация и право. Тенденцията е постепенно конкурсните изпити да отпаднат и кандидат-студентите да използват само оценката от зрелостния си изпит. Имаше ги онези години, минаха, слава Богу, назад са във времето, когато имаше недоверие към това какво се случва на държавните зрелостни изпити и сега вече нещата са значително по-спокойни. Още повече, че ние си правим и нашите изследвания. Успеваемостта на студентите след това не зависи от входа, не зависи от начина, по който са били приети. Дали са били приети с оценка от конкурсен изпит или с оценка от зрелостен изпит. Икономическият университет е сред малкото големи вузове, които не признават матурите. В УНСС приемат е само с успешно положен кандидат-студентски изпит и среден бал от дипломата не по-нисък от добър. Целта е в университета да учат най-добре подготвените и най-мотивираните млади хора, обясняват от висшето училище. Преди да е готов анализът върху резултатите на матури 2014, от Министерството на образованието запазиха мълчание за ефекта от провеждането на зрелостни изпити. Затова попитахме проверителите, станаха ли зрелостниците по-грамотни. Намираме потомствения литератор Екатерина Куновска на работното й място в 119 училище. Тази година е проверила 250 работи. Около 30 са отлични. Още толкова обаче са на начално ниво. Струва ми се, че матурите от година на година стават по-опростени, по-леки, но същевременно резултатите не стават по-високи. И това ма е една тенденция да растат неограмотени, незнаещи и неможещи хора. Литераторът смята, че държавата е твърде щедра, като дава диплома на зрелостниците само срещу 23 от 100 възможни точки. Създаваме един продукт, който не е добър. Ако сме търговци, ще фалираме. Как ще живеят от тук нататък? Те ще бъдат неграмотни и много лесно манипулируеми. Жалгата и кебабчетата и бирата не са стойностите, към които трябва ние да тласкаме децата. Почти всички проверяващи, с които разговаряхме, признават, че са имали по няколко идентични или много подобни писмени работи. Има и такива случаи. Обикновено една-две, някои пъти повече работи, които са еднакви. А че изтича информация, изтича. Но откъде и как, това не мога да кажа. Тази година са анулирани матурите на 4 преписвачи, хванати в крачка. Няма данни обаче за наказани квестори, защото в Министерството не се събира подобна информация. Контрола в училището е ангажимент на директора. Едва ли някой може да си мисли, че Министерството или пък министър ръководство могат да контролират във всяко едно от 1000-та, може би колегите ще кажат, примерно 600, 700, 800 училища, какво се случва във всеки момент. И въпреки, че е трудно доказуемо, проверяващите обикновено разпознават безпогрешно преписвачите. Често най-абсурдните бисери се раждат точно така. Един от най-масово срещаните тази година е за така наречената икона на Крум. В стихотворението «Кино» авторът споменава не икона, а конника на Крум, като има предвид изображение върху монета. Ето и някои от шедьоврите, които успяхме да съберем. На конника на Крум му се потяха дланите от стискане. Конникът на Крум се потеше и стискаше дланта ми. Авторът беше сам и държеше в ръката си иконата на Крум, която от нерви се потеше в дланите му. Но истинските жени не са като Грета. Те са с груби ръце и мазни коси заради смазващото ежедневие. Вапцаров е основоположник на машинизираните термини в българската литература. Вапцаров се опомня и идва на земята. Чрез изкуството човек си взима почивка от живота и се отдава на илюзиите на изкуството. Тук се долавят нокти на ирония и обида.
Представете си колко знание е пропуснал един ученик, за да говори, че в стихотворението "Кино на Вапцаров" съществува иконата на Крум. Дали ще отидем на кино и какво ще видим във филма, зависи от нас. От ценностите, които подкрепяме, и принципите, които възпитаваме в бъдещите началници, управници и държавници.